Станислав и добре дошли в новият ми видеоклип. Днес ще играем игри в Roblox, които са с футболна тематика. Не математика, тематика. И се надявам днешното видео да ви хареса. Нека първо да започнем с играта Free Kick Simulator. Така. Така съм за един човек. И бием свободни удари. Така. Нека. Аз малко съм я играл. Тук може да се го управлявам. Да се управляваме това. За тези, които играят в FIFA, знаят как да се го направят, за да удрят свободни удари и да вкарват. Така, нека малко по-долу да ударим, да я завъртим и да натиснем. Да, вкарахме невероятен гол. Какво стана, и аз не знам. И сега последният удар и продължаваме към другата игра. Добре. Сега продължаваме към другата игра. Само че пак ще е със свободни удари. Супер Free Kick. Това е по-различна игра. И сега ще ви я покажа. Така. Тук има реворки. И нека да намерим матч, сред който ще играем. Така, трябва тук да спасим. Ей, така се го насочваме. Първо чакам да бие и така. Добре. Но аз няма да се дам. Ще вкарам. Ей, тук. Вкарах, добре. Аз се целя в ъглите, горните ъгли. И вкарах се. Много така. Нека да видим на къде ще бие топката. Не успях. Нищо, все пак. Ако запомним голяма работа. Така ще бия тук по земя. Ето, вкарах. Колко лесно се вкарват срещу слабите хора, които сега започват играта. В средата ще стоя. Удари се в стената и я спасих. Виж, аз съм я спасил, но всъщност не съм я спасил аз. Тук покрай стената удари градата и вкарах 3-2 за мен. Така. Къде ще шута? Да видим. Big Problem 25. Спасение! Това беше на косъм да ми вкарат. И сега ако вкарам печеля. Да видим. Вкарах. Спечелих матчът 2-4 за мен. Тук има някакви реворки. И сега нека да минем на последната, на финалната игра. Добре. Просто пиша футбол и ми излиза това.
игра, в която се развиваш и трябва да шуташ от най-далече. Сега тук ще направя 100%, не 37%. Пак вкарах. Сега от тук. Пак вкарах. Нека да видим от това Power Arena. Дава ни две повече сила, две повече всичко и награди. И сега 100%. Добре. Power Arena. Нека да си вземем нещата. И сега, като се телепортираме тук, кое да си взема? Това. Стрендж. Силата. И сега за финален път да ударим от някъде тук. Ако има Power Arena, ми няма. И от тук удари гол. И тук смятам да приключи това видео. Надявам се да ви е харесало. И ако ви харесват подобен тип видеа, може да се абонирате за канала с камбанката. Нищо не ви коства. Това беше всичко от мен. Чао!